Нервно-паралитичен газ. Доскоро използваха спринцовки, сега спрея. Чети. Секурити полис. Супер парализант. Супер! Отпечатъци няма ли да вземете? Що да ни вземем? Вземи отпечатъци. При това положение вероятността да ги заловите е 1 към... Толкова можем. Заловете ги ви, като знаете много. Ама аз пазя лепенката. Ето. И ти се примиряваш с положението. Ама какво могат да направят? Не са слънце да огреят навсякъде. Не ги извинявай. Те са длъжни. Защото ние сме данъкоплатците. Хайде, да не става бадане. Не така е. Ето как са възникнали частните детективи. Плати си на човек да знаеш, че ще свърши работа. На някакви следи не попаднахте ли все пак? Какви следи? Това са обикновени кукушкари. Може да са от другия край на България. Мичуша не е ли мернал поне 2 цифри от номера? Така са медии. На Чуша да му бръкнеш в окото, няма да разбере къде е проблем. Ще почваме? Откровенно казано, започва да ми опротивява тази машинка. Забравя все едно, че я няма. И не само от нея. И други задръжки ми просветват. Като червена лампичка. Сега пък задръжки. Всеки може да ти зададе въпрос. Кой си ти, та си седнал да пишеш мемуари? Захари Стоянов или Стефан Цвайк? Светът от вчера. Чакай. Ти така, ако почнеш... Захари Стоянов или Стефан Цвайк? Светът от вчера. Това ще го оставим за предговор. Хайде. Дай края на миналия път. Добре. Разкажи ни за онова залесяване, дето сте правили всяка есен на Кайрак. Точно тъй. Всяка есен изкарвахме цялото училище на бригада. Трудова. От горското даваха борчета. Децата копаят дупки. 20 години. Едно дърво не се хвана. Роси! Ела да видиш Тойолю! Ей сега. Роси! Ей сега, де! Аз си казах. И какво му е на това, Олю? Пригоряло? Салтата убива всякакви миризми, може да кара още. Роси, да ни поразим работата, душа. Ами какво да го правим той, Олю? Да го излеем в канала. Хората го събират за сапун. Сапун! Остава и сапун да варим. Какво стана, Белуко? Къде се запиляхте 3 дена вече? Докарахме фризерите. Джими остана да сменя ключалките. Да не са някой буклук тия фризери. Ще ги видиш. 2 специални за вкъщи. Бира нямаш ли? Нали си с колата? Чакай ме там. Кисната. Ми кажи. Роси! Роси! Какво му е? В кислата. Абе малко от новия буркан, малко от това. Няма да хвърляме. Както кажеш. Мина бата Маринчо. Ей. Каза, че много рискуваш това ячо. Що е, какво му е? Циган, ром. Налитал на всичко. От баба до бебе. Ти имаш ли му доверие? Стига, како? Длъжна съм да те предупредя. Отвари си очите овреме. 2 специални за вкъщи. Да ядете до вечера. За тебе и за Павлинка. И да не ги дадеш на оня мангал.
Една пица карпачоза. Капричоза! Айде, дрън. Не ги научите пици, а, Наде? Какво правите, бе? Гладни сме. Няма ли кой да ви сготви? Така се получава. 2 пици сицилиана. 2 сицилиански. Какви са пътия? 2 карпачози. Пак ли? Нали бяха капричоза? Тези с пушени гърди. Не гледай към моите комеци. За пушени става дума. Ого. Някой видя ли те? Невероятно. Кое? Не съм предполагала, че тази ламарина може да действа толкова възбуждащо. Ти още малко и щеш да разтопиш Амада с темперамента си. Джими, ти ме забрави. Ай, стига се по едни опери. Защо те нямаше толкова дълго? Ами бизнес. Това по тебе виждаш ли го? Обърни го в марки и ще видиш, че правят доста пари. Ще ги продадеш ли? 30% първоначална отстъпка, втора употреба, ще тръгнат като топъл хляб. Аз бих свалила на 50 от начало. После ще качвам. Що не взема да ти дам да ги продаваш, когато си ми разтропана? Е, че да не е кой знае какво. Предполагам, че знаеш да смяташ, въпреки че си филоложка. Нали имаш Елка? Мамка мой живот. Как ме виждаш като търговка? Никой не се е родил с диплома. Целият си нагъчкан с готови фрази. Фразьор. Спокойно, де. Не мога да те понасям. Добре, де, какво казах толкова? Не се подигравай с дипломата ми. Нямах предвид дипломата. Ти си само една джаджа от болчета и винчета. И никога няма да разбереш какво ми е тук вътре. Никога. Разбирам, нямаме пари. Джаджата почна да загрява. И кога ще имаме пари? Изобщо ще имаме ли някога финикийски